През нощта в по-голямата част от страната ще се изясни, сутринта ще бъде студено с минимални температури между минус 8 и минус 3 градуса. Утре до обяд ще преобладава слънчево време, но по-късно през деня от североизток отново ще се заоблачава. Валежи не се очакват. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното, вятърът в повечето места ще е слаб до умерен от север. Максималните температури ще са между 0 и 3 градуса. През нощта облачността над Хасково ще се разкъса и утре през целия ден ще е слънчево, но мразовито. Максималните температури ще са около 0, а минималните ще паднат до минус 5-минус 6 градуса. Вятърът ще утихне. През следващите 5 дни времето в региона ще е предимно облачно, валежи са малко вероятни. През почивните дни облачността ще се разкъса до слънчево време. Максималните температури ще са със стойности между 2 и 6 градуса, а минималните ще се задържат в диапазона минус 8-минус 5 градуса.